Машинистът набил спирачките, когато влакът се движил със 170 км в час в участък, където максималната позволена скорост е била 80 км. Скоростта е записана на черната кутия, открита сред отломките. В хода на разследването стана ясно още, че железопътната линия в района не е имала усъвършенствана технология за сигурност, която да предотврати дерейлирането при висока скорост. Системата за позитивен контрол на влака автоматично забавя или спира превозните средства, които се движат прекалено бързо или се насочват към опасна зона. Според съществуващото законодателство в Съединените щати, железопътните компании трябва да въведат технологията навсякъде до края на годината. Часове след катастрофата, републиканското мнозинство в Камарата на представителите гласува за намаляване на финансирането на компания Amtrak. Така тя ще получи само 1 млрд. 100 млн. долара вместо досегашните 1 млрд. 400 млн. Решението предизвика недоволство на конгресмените от Демократичната партия.